Здравейте хора, аз съм Боби, а вие сте в моя канал. А ние сме с Brawl Stars. Днес ще играя едно в едно с човек 83-4 хиляди купи. Нека да започваме. Даже, кажи нещо, Део. Здравейте, хора! Много се вълнувам. Едно в едно с Боби. Да започваме. Ти ли ще правиш стая? Да. Нека първо с Пайпър. Ти онлайн ли си? Ти онлайн ли си? Защото не мога да те намеря. Ея, теб. Не мога да те намеря, не. Това е зле. Сетих се. Ако не мога да те намеря, просто ми кажи код и аз ще го напиша. Добре, сега ти казвам, стой само. Хит. Добре. Ю. Добре. 2. Добре. Т. Добре. П. Добре. Е. Добре. 4-2. Добре. Ето, Да! ето му го и профилът. Слънце 85 хиляди и 300 купи. Да. Вижте какво става. Всичко му е по 900 купи. Добре. Сега ще снимам. Пайпа. Нека да започваме. Да си оправя. Пайпа. Но на мен иска да ми се смени Star Power. Смени се. Добре. Чакай, аз взема Пайпър. Аз не знам тук също. Не знам всъщност колко е добър Star Power. Ти имаш много хубав скин. Той 5000 друга ли? Да, и твоя също трябва да е 5000. Да. Вчера му поне един път да те убия. Защо не мърдаш, ладна ли ти? Да, мъничко. Аз може би ще загубя, защото по принцип и ти и аз не сме загряли. Това си е първа игра. Да, доста съм зле в теб. Но ти добър снайпър, бе. Благодаря. Но няма. И бягах ти някак. Сигурно първите 2-3 игри ще загубя. Мале, колко е напрегнато човек. Kiss my grits. Well, I did declare. Ти нямаш гаджети, аз имам също. Това е лошо, много лошо за мен. Не. Моля да мога да гледам. Искаш ли си още един път? Какво да правим с морта? Добре. Бихте. Е браво на мен. Ох, не го очаквах. Добре, дай сега, ако искаш с Search. Добре. Изчакай тук. Малко ми бъгна играта, само да. Сега Хора, със Search. сега... Да, със Search. Аз сега не знам кой Star Power. Наистина ли не знаеш? Един е да се удара в стени и другия е, когато се рода само
супер апгрейд. Да съм апгрейднат един левел нагоре. Чакай да помисля. Това е очевиден избор, само да ти кажа. Добре. Готов. Искаш ли когато почнем Да кажем кой гаджет бях. Ето е ясно с кой гаджет сме. А Star Power кой? Да се раждам с един левел нагоре. Правилно. И ти мейнито съм. Боби, бъгна ми играта, изгаси ми се. ще изчакаш ли да ми заради само? Да. Благодаря. Чакай. Добре, аз съм. О. Доста интересно. По-доколкото знам, ти си мейн броуър. Да, мейн броуър си ми. Мале, само колко е напречено. Знам, чакам да направиш нещо. Да скоча, но няма да го направя. Да, ясно. Сега ще го направя и ти ще го направиш. Малко беше... Тук малко беше тъп моя старт. А не Star Power, да гаджет. Може да посетите каналът на Brawl Stars, да. Мерси. О, за малко, ако бях успя да си пусна супер е. Как съм сил? А, ти си трети левел! Давай, Боби, ще ме убие. Давай. Със сигурност не те тапвам всеки път. Браво. Аз мога после да ти покажа как се играе с Да, добре, дай сега, ако искаш да вземем Лили. Добре, този е като Snake Tug Brawler. Да. Само да си наместа гирите. Добре, това така, да. Добре, готов съм. О, да знаеш, и Лили си ми от мен броуърите, Да, силно си топ. била 1270 купи. Да, 72 купи. 335 ранг. Да. Старото време да щеше да е 35. Как ти не по-бързо? Сегашното, според мен сега е много по-лесно да дигаш над 1000 купи, отколкото старото Да. време. А старото време нямах шанс за 1060, само 1000 успях да направя в старото време. Да, аз 1080. Ужас. Добре. Кой стар Не пауър? знам. Аз с бързината в кръгче. Аз съм с Дени. Леле, тук обаче гаджета на Лили не работи. Смисъл? Еми ти можеш да ми влезеш също и ти имаш гаджет. Да. Пъгъла. 2 на 1 Але, за ако мен. знаеш на колко съм от супер. Ела. На колко? Ела и дай се да супер. Браво, много добър изстрел обаче. Почти оцели. Как разбера на къде отивам? Аз знам всичко, аз съм Лили Броуър. Лили Мейн. Какво? Ти си твърде бърз и да. Да, аз малко спамих по бонуса. Сори. Тойнк. Просто ме кепи бързината в кръвчето и мисля едно напразно. Тойнк.
Какво стана? Лагна ми. Не ми лагна. Не ми даваше бутон в причин. И да. Добре. Може ли сега да изберем? Не, толкова. Това беше, скъпи приятели. Дано видеото ви е харесало. Ако е така, дайте един мощен палец нагоре и се абонирайте за канала. Аз бях Боби и до следващото